кърпят да нима във вестника. Толкова много се случва. В момент само да минем. Ето един. Навън. Навън колата. Той за здраве ще е болен. Това сега. Не, да, папа тук. Нали ще дойде да ги... Благословен Бог наш, сега нині и присно и во веки веков. Амин. Бог Господ яви се нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во имя Господне. Ние грешните и смирените усърдно сега да се притечем към Богородица и да паднем пред нея покаянием и от дълбочината на душата си да извикаме: Владичице, смири се над нас и ни помогни, побързай, защото загиваме от множество грехове, не връщай празни Твоите раби, защото Тебе за едничка надежда имаме, Богородице. Ние недостойните няма да мъкнем да говорим за Твоите сили. Святи Боже, святи крепки, святи безсмъртни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмъртни, помилуй, помилуй нас. А града при очи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която имаше 5 притвора. В тях лежеше голямо множество хора, слепи, хроми, болни, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който влизаше за раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и да бе налегнал. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С душевен мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй и развити за спасението на нашите души, Господу, помолим Тя. Господи, помилуй за този свети храм и за уния, които влизат в него с вяра, благоговен и страх Божи, Господу, помолим Тя. Господи, помилуй за правоочистителното действие на свръхестествената Троица, за да бъде тая вода лечителна за душите и телата ни и прогонваща всяка съпротивителна сила, Господу, помолим Тя. Господи, помилуй за всички, които търсят от Бога помощ и защита, Господу, помолим Тя. Господи, помилуй. За да се просветим чрез светлината на разума и на единосъщната Троица, и за да ни направи Господ Бог наследници и синове на Своето царство, чрез причащаването и поръсването с тази вода, Господу, помолим Тя. Господи, помилуй. За да
и избавим от всяка скръб, гняв, болести, страхове, беди или нужди, Господу, помолим си. Православните християни, които стоят тук и се молят, спаси Господи, помилуй всички православни християни, които живеят в това село и в този град. Даруй им душевно и телесно здраве към Тебе, Господи, бъди милостив на тези Твои раби. Помени, Господи, които ни мразят и които ни обичат, слугуващите наши братя, които са тук и които по уважителна причина отсъстват. Помени, Господи, братята ни, които са в плен и скърби, помилуй тях и нас по великата си милост и избавяйки ни от всяка неволя. Защото Ти си изворът на изцерението, Христе Боже наш. Затова слава Ти отправяме с безначалния Твой Отец, все светия, благи и животворящ Твой Дух, сега и винаги, и във вечни векове. Мира се и Духови Твоему, спаси Господи люди Твоя и благослови достояние Твоему, преди православному българскому народу, на то противния даруяй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на то противния даруяй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жителство. И този курбан, и тези хлябове, примесени с различни плодове, освети и тези, които вкусват от тях, защото за Твоя слава и чест на света преподобна Светка, те се предложиха на Твоите раби за техно телесно здраве, душевно спасение, благополучно преуспяване, живеене и пребъдване в благочестивата и спасителна вяра. И тъй, Дева Мария, и на света преподобна майка наша Светка, чиято памет извършваме днес и на всички Твои свети, защото който благослави се освещава всичко Боже наш. И за това прославяме Тебе, безначалния Отец на Своя единороден Син, през светия благи и животворящия Твой Дух, сега и винаги во веки веков.